Вижте, намерих могъщия чукнатор. Любители на YouTube, аз съм Табек Зиро и както знаете, аз съм новото попълнение на канала TNT BG Boom. Аз се намирам в морската градина и смятам да посетим важни туристически дестинации. Какво е това? И смятам да посетим важни туристически дестинации, като Макдоналдс, примерно. Затова, искам още нещо да ви покажа колко си най-си яде вертикален сладолет. Това е фуниката, която трябва да седи така, обаче. Това е глобака от тази. И до мен стои Никсън 69. Коста! Никсън 69. И днеска сме в морската градина, както споменах. Да продължим по-нататък. Този кош толкова е самотен. И здравейте пак, потребители на YouTube. След 2 часа лутани из морската градина осъзнах, че нямам достатъчно пари за Макдоналдс. Мяу! Видяхте модерния транспорт на бъдещето. И докъде да. Нямам достатъчно пари за Макдоналдс, което означава, че кризата вече ме е застигна. Мисля, че намерих алоe вера. Обувката ми е развързана. Какво ще правя? След още лутане в лабиринта, наречен морска градина, Сме на същото място. разбрах, че да, пак съм на същото място, не знам защо. Аз въобще не ви лъжа, че съм се лутал. Разбрах защо имам пясък в обувките си. Всеки път като ги събуя. Защото всеки път ходя на плажа. Елементарно. Си намерих листо от марихуана. И това беше всичко от мен за тази вечер. Ако се наслаждавахте на видеото, сабскрайбвайте, лайквайте видеото и ако имате въпрос, дайте го в секцията за коментари долу под клипчето. Чао! Извикайте линейка бързо!